Какво става, хора? Аз съм Илян и днес ще реагирам на първото видео на Светът на Ванката за тази година, а то е нова година, нов късмет. При това ще му ударя един палец нагоре. Ударете и на мен един палец нагоре, ако ви харесва, абонирайте се. Дай да започваме да го направя първо на голям екран. Тъй. Мамата на този си потребител. Англия, България го взехме за има-няма няколко часа. Ще си качвам аз поне с миризливите самилети. С 10 вола. Айде, сектир от тука! Да си ми жив и здрав, батко Меркендес. Батка Меркендес. Това видео трябва да се казва Нова година, нова кола. Това 100% е някаква реклама на някоя автокъща. Сега някой нека да казва дали нямам пари, имам ли пари. Като ме видят с новата Меркендес и ще се пукат през гърба на две части. Ще ме питат, ко направи ти, бе, Мечо? Ниско летиш или... Както си казваш и там, айде. Марулка, какво правиш, ма? Затъжи ли се да ма видиш? Мечо, това ти ли си, бе? Ко ще кажеш, Тотално съм при мен. Да, бе, ти направо като унес от Америката стана по филмите, дет преподават. Да, нормално. Нали от Англията се връщам. Виж каква парфюм си взех. Обезмислител. Като пръскаш и оставаш без мисли. И виж как се направих на Рома Диниро. Безмислител. Не, на Ром Круис ми приличаш повече. На брат му също, Ром Ханс. Чакай, кой? Жан-Клод Ван Дал, не ли? Ти за мен няма ли да казваш нещо, бе? Ти не си мръднала, ма. Същия буклук си. Не дей сега така ще ме обиждаш без да искаш, бе. Същия буклук си. Виждаш ли, че съм си сложила веждите на Лидия? Чоки за. Да. А за мен подарък от Англия Тайок. Спокойно, ма. Взех ти, ма. Как няма да ти оставя така на улицата? Ето. Какво е този, бе? Това е английска валута. Панди. Тото е наистински подарък, бе. То така всеки може. Ти ако ме обичаш и наистински, щеш да си потрудваш малко. Как да не съм? То с нещо съм го... Как ти не е смисъл, това са пари. Взел от центъра на Англия най-хубавата магазин. Ти знаеш ли там жандарите какво правят? На коне се разхождат. И са мамата. Свинявай тогава. Връщам си думите на... Свинявай тогава. Напред, мерси. Винаги знаеш къде и как да ме удариш, че да не стане хубаво. Как няма да знам? Малко ли години ме изнервяш, че да не знам? Айде да влизаме вътре, да правим си киш за добре дошла, че направо едва ме издържам. Ще правим, бе. Чакай първо сега да ти показвам една работа, да те изненадвам, как превзех горния етаж. Ела сега да гледаш какъв... Как превзех горния етаж, едно... Има война между съседите. Бизнес предложение да направиш, изумееш и останеш. Къде ма, къде? Ела да гледаш. Тука ще измазваме малко, ма сега още не. Асансьор ще правим догоре, че по-блюд краката. И гледай обаче сега... Асансьор ще правим догоре. Да видиш първо какво съм направила. Сега гледай. Игрална зала направих, Мечо. Погледни какво направих. Стрелбище съм направила. За малки стрелишки да фъргаш. Дето Дарс
Сещаш? Да, сещам се. Тук цялото махла ще събираме, ще се оправяме, няма да ходиш повече на Англията да вачкаш. Браво, Мамарука, как си го измислила направо? Чок хубаво си го направила. Чак главата ми се отвори. О! Ти климатроник ли си сложила? Да. Климатроник. Защо климатика е на обрат? Да. Гледай каква хубав модел. Мицумаш. Направо ми избъдна мечтата. И аз ти я сбъднах, Мичо. Смисъл, това ще е отвътре, да фак. Мерси. Обаче пак май на дефект удря да ти казвам. Що, ма? Защото като го пъскам на топло да духа, студено духа. Като го пъскам на студено да духа, пак студено духа. Май дисмационното развалено ли какво? Не си мамцаното. Че кой ти го слага на теб? Мемет. Той постоянно идва да ми го слага. Обаче пък гледай Той постоянно идва да ми го слага. колко хубаво за сушене на мизета, на луканки, такива работи. Хем да правим планетата зелена, хем да пестим малко от електрониката. Ела да видиш ето какво съм ти направил. От електрониката... От електричеството, което крадете, бай, давай. Гледай, тук до грама съм сложила. И тук вип си бире направих. С музиката на Кака Совка и Роксана. Ашко сум. Ево, направо как да кажа на черното черно. Ти направо, не. Как да кажа на черното бяло? Няма такова да опишам. Направо чок ги взел, малка. Как ти дойде това нещо на главата, един път и ти да го помислиш? Айде сега да правим си киш на новото си пере. Айде, ама пускай първо малко музика, така да ми... Да ме такова. Без музика няма ли да ти стане, ма? Не мога аз така на сухове. Хубаво, добре, айде. Найди чингето. Как баш аз ще се случа на първи да съм на работа. Така, и аз не знам. И отделно жената баш сега по празниците има гости от Червен бряг. Поне днеска е спокойно. А то какво да е на първите? Всеки спи. Хората са празнували. И всеки е пиян. Не са като мене на работа. Да. Имаме оплакване за силна музика в Медин рудник, около мандрата. Да, аз вече даже знам кой е. Всички знаем кой е. Айде, ма, колко още морабети ще ми правиш, ма? 2 месеца седя на сухо. Айде, че вам сдържам. Бе, чакай нас свежда запали, бе. За какво ще молиш ли на някой, ма? Малко рома-терапия, малко романтика, Фил, но идея. Айде, стига, че вам сдържам, ма. Айде, идвай, ма. Айде, почвай. Ко стана? Някой се обажда. Някой се обажда. Жандар Гелдим. Що? Защото заради плоската ти глава музики да има. Това онова, без това не може. Видя ли сега какво стана? Айде отивай да го оправиш набързо да се връща. Отива съм ти виж. Отивай го пак. Кой? Имаме оплакване за силен шум. Нищо, карай. Нищо не знам аз. Я пак си помисля. Трудно ми е, батко. Ще пишем. Чакай. Сега ми дойде. Аз бях, батко, Аз се обадих. Котките сега много се пят. В умножителен период са. И направо тук геротия, едвам се сдържа. И се обадих за това да измислим нещо да направим. Въобще не ми се прави на интересен, защото много заети става вече. Не от мене ти казвам. От кой? От майка ти? Майка ти Тереза прав ти кръст, Господ Бог ми е свидетел на раменете, ако ще да ми кацне. Не идва от нас, бе. Не знам откъде е това. Значи, за последно предупреждение го смятай това. Защото ако се наложи да дойде още един път, направо... Няма да идваш, бе, спокойно. Обещавам. Как ма? Марука, давай да правим, че направо вам... Сокер е с марашия.
Мечо, чакай малко, че една приятелка се обажда. Ама знаеш ли каква приятелка ще ти дам, ама давай да правим, че то се едва се отървал жандара. Добре, пусни малко музиката, обаче да се такова. Каква музика казах ти? Идвам се да правих тосма. Айде бе, знаеш, че не мога така без музика, бе. Айде, давай. И сега пак ще дойде. Да, това да не стои долу на вратата, човек. Видя ли кой звънна? Абе, казвам ти, тук звънят, ма правят на побъркано. Бягат, нямат кой да правят, няма кой да ги гледа тези деца тук на халата. Чух много ясно, че музиката този път идваше от тука. Пречуло ти се, бе, батко. Аз тук от вътрешна страна и тук отзади гълъби гледам. Те сега песни пеят, защото са в умножителен... Абе, стига си ми се правил на интересен, бе. Батко, обяснявам ти като от човек на човек. Защо ме да те лъжа? Аз от Англия се връщам сега. Нов Меркендес взехме и там, виждаш ли? И за какво ми е сега обид съм от работа да си надувам главата тук с музики и неща? Аз ти казвам, почивчи са малко да вземем новата година, ще видим. Ако добре дошло, пак ще ходим. Ще затварям, батко, да не избягат гълъбите. Едвам съм ги... Това вече ти е наистина последно предупреждение. Ако още един път ме се обадят, се наложи да дойда, не да пиша. Направо те взимам в районното и Англия, ще я видиш през кръв макарон, разбра ли? Разбрах. Направо следващия път машина кара жена му да слезе. Какво стана, бе, Мечо? Не ми се обяснявай, давай да правим. Давай, обаче да пускаш малко музика. Да Йок! Онзи едвам съм го излъгал, не знам вече какво да го лъжа. Абе, той няма да идва повече, бе. Те се измарят след втория път, повече не идват. А как няма да идва? Той седи в страни и послуша, ма! Няма, бе, Мечо, давай да пускаме. Айде сега ти отиди долу да се оправя с него! Айде сега ще го оправя. Айде отивай, дай. Мама ти разбита, бе. О, батко, какво правиш ти, бе? Къде е мъжът ти? Няма го, ти за цигари да купува. За какво ти е той, бе? Аз не ти ли върша работа, бе? Идвам да го прибирам. Съкън, не дей така, бе. Айде да оправяме нещата, бе. Къде Няма си? кой да оправяме. Айде сега, айде. Давай да правим, докато съм още гореща. Кой имаш предвид? Много добре знам какво имаш предвид сега. Не си ли личи по веждите ми си ти? То... Не е като да нямам нужда. Ама... Те да знам това. Давай, влизай, никой няма да разбира. Добре. Айде. Белезници имаш, нали? Разбира се, че има. Къде сме? Насам сме, насам. Обаче чакай малко сега. Искам преди да правим работата да си смиваш ръцете. Защото ти по 1000 човека бараш на ден, сега не искам да ме бараш и мен с тези ръце. Аха. Къде? Сега ще го заключи. Кинефа, отивай да ги смиваш и идвай. Мечо, оправих работата! Какво направим? Просто изтръгна бравата, вау. Затворих жандара в туалетната, бе! Отвори му, ма! Абе, как ще му отворям? Пилот ли се, бе? Ама ей, сега ще отвори му, ма! Ко? Чакай, че не те чувам. Ей, сега ще дойдат горе да те виждам. Отвори му, ма! Одим в туалетна. Абе, ти не би ли чуваш долу като ти говоря? Заключи го в туалетната, няма да излиза, бе. Мечо! Вече е в туалетната, by the way. Къде си, бе? Къде отиде, бе? Къде се скрива, Мечо? Спокойно, бе, няма да излиза жандара, бе. Излезе. Излезе, бе. Къде отиде този, бе? Авари, аз съм ти майката, ще спусна тук малко музика. Отвори му, ма! Отвори му! Ах, майка ти откачена. И сега
кажа, що правя с тебе. И без това ми се насъбра. Не, батко, моля те са! Ох, паруха, пари! Отвори, батко! Ох. Ако ви е харесала тази реакция, натиснете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Се видим в следващото видео.